Здравейте, мили хора, и добре дошли отново в канала ми. Днес се включвам с едно предложение от моята кухня, а именно една супа, която е изключително лесна за приготвяне. Не изисква кой знае какви усилия, приготовления и време. Унгарска яйчена супа е името й. Приготвя се основно с яйца и подправки. Може би на първо време звучи малко странно, но супата наистина се струва да се пробва, така че няма да губя повече от времето ви и ще ви пожелая приятно гледане. Имаме нужда от няколко яйца, имаме нужда от малко брашно, вода естествено, магдanoz, мазнина и подправки като черен пипер, кимионна зърна, сол и дафиново листче. При приготвянето на супата започваме първоначално с загряването на мазнината. В моя случай аз използвам животинска мас, но естествено в зависимост от вашите предпочитания може да ползвате и растителна такава. Тук няма някакво правило конкретно за мазнината, която ще ползвате. Когато мазнината загрее, се добавя кимиона. Аз в моя случай добавям лъжичка и половина, малка чайна лъжичка. Тъй като мазнината е доста силно загрята, започва да пръщи и да пука самия кимион. Когато спре да пука, тогава вече може да си добавите и 2 супени лъжици брашно. Аз добавям в моя случай. Хубаво е да се получи една така каша, но естествено без брашното да загори. Това отнема може би около 30 на секунди, тъй като ако работите на по-силен огън, няма да отнеме много време. Когато самото брашно придобие един леко кафеникав цвят, тогава вече идва време и на червеният пипер. С червения пипер наистина внимавайте, защото ако загори, то тогава ястието ви ще стане горчиво. Аз му давам около 20 до 30 секунди най-много, колкото просто леко да го забъркам с брашното и с кимиона, след което идва време и да налеем водата. В моя случай аз наливам около литър вода. Това е достатъчно за пропорциите, които използвам. В моя случай аз имам 5 яйца. Добавям и подправките, а именно 2 дафинови листа, черен пипер и сол на вкус. Когато основният бульон заври, тогава вече идва ред и на яйцата. Тук е важно да отбележа, че яйчицата не си ги разбивайте да станат съвсем като супа, няма нужда да са много разбити, по-скоро ги разбийте така с вилицата 6-7 пъти, за да може в самата супа да останат и по-големи парчета от самите яйца, да не стане съвсем рядка, ако мога така да се изразя. И когато бульона ни вече е заврял, аз намалям огъня и започвам на тънка струйка да добавям яйцата, като постоянно бъркам самата супа. След като добавя яйцата, оставям около 5 до 10 минути да поври още самата супа. Изключвам от огъня и си добавям магдanoz.